Здравейте! Днес ще си говорим за тренд 2025. Както знаете, лабубутата са на мода и хората се побъркват с тях, така че днеска това ще е днескашната първи клип, първа тема за Play with Maya канала. Сега, първото беше това. Лилавото, то е лафуфу, защото няма такова. Но е много сладко, така че го доправям за да. И като отивахме един ден, на разходка с една приятелка, търсихме лабуб. И като нейната приятелка влезна в един китайски магазин, аз сетих, че там има лабубата в последния момент. И отидахме и купихме. Имаше два вида, аз избрах от новото и това беше. Но като на другия ден отидах на занималния, едното му краче падна. Не, че някой го е пипал, аз през цялото време го гледах по око. И после го преграбрах във Францията и малко бях тъжна, мама ме го заши и ми купи трешки за него. Където са в Макдоналдс кутийка. Сега. И другото. Кока-колата. Кока-колата няма чак толкова дълга история, защото аз ходих на зъболекар при доктор Сейш на Осмицата и там винаги ми купуват нещо след зъболекар и мислих да ми купят лабубо, защото аз много исках още едно лабубо. И да, и си избрах Кока-кола и ми се падна това. Добре, че ми се падна с коледната шапка на главата. Ама и това или мистерито, но това е супер сладко, така че го одобрявам. Накрая, крайното лабубо направо е лафуф. Добре, сега това мистерим лабубо, защото има такова. Това лабубо, то има още по-малка история. Това като отивахме на ресторант с приятелки, то децата бяха само момчета, нищо. И това лабубо, те ми купиха едно лабубо, ама без да гледах какво имат вътре, ми купиха, ми се падна мистерито. Аз не мога спра го гледам, се радвам. И сега, последното лафуфу от Китен. Тан. Вижте ли? Това е лафуфу. Дори това е по-добре от това. Вижте, няма такова. Краката му са събрани. Така са. Трябваше да са ето такива прави, не ето така. Няма такова. Зъбите не са истински. Очите. Козинката му е много. Трябваше да е ето такава, не ето такава. Избухнала. И като отивахме, дори не искам да го пипам. Добре, ще го пипам. Като отивахме в Китен на почивка, напред последния ден, търсихме такова черно лабубо. Но те сам беше отворено и показаха само козината и аз се съгласих. Бях много развълнувана да разбера какво има вътре. Пък то лафуфу и е ужасно. Не е зле, просто е твърде високо. И краката му са ужасни и те могат да паднат. Ръцете, да не казваме, козинката е много
трябва да ето такава. И ходим на почивка в Китен. И да, дори искам да му сложа очила. И това е за днеска. Чао! Това е тренда на годината 2025. Чао!